Здравейте, казвам се Антон Борисов и съм доста голям почитател на Yu-Gi-Oh! The Trading Card Game и на анимето като цяло. Повечето от вас ме знаят като Тони от клуба в София. С други съм познат от форума duelistrevolution.net под никнейма Тончо. С този клип аз откривам YouTube канала си, току-що направен си YouTube канал, в който ще публикувам всякакви неща, свързани с играта. Изобщо всичко, за което се сетите, като дискусии за карти, банлистове, отваряне на официални продукти, като бустербоксове и други такива, декове и естествено игри с тях. Надявам се да ви хареса информацията, която ще ви предоставя за в бъдеще. Тъй, че абонирайте се за канала, тъй като тепърва ще излизат нови видеоклипове. Надявам се да ви допадне дейността ми, която между другото можете да следите и в блога ми, чийто веб адрес се изписва в момента на екрана. Това е от мен за сега. Чао!